Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващото епизод, че на Uncharted 4 The Thief's End. Продължаваме точно където приключих миналия път. Спрях тука. Лутахме се малко или много, няма значение, но сега отиваме към правилната цел. Селена, да влизаме в това големо имение. Та голяма сграда тука, порутена, останала от времето на пиратите. Част от разрушения град. И сега влизаме. Желая приятно гледане. Дайте ви ме да се забавляваме, да видим какво следва в тази сграда тук. Какво ще намериме? Какво няма да намериме? Тук някакви бързи. Така, сега дайте го гледаме картата, да видим какво има, какво няма. Там горе. Добре. А въпросът е как да се качиме там? Тука? Не. Тука ни... Тука, уважаеми зрители, много силен бързия. Не може. Трябва да мислим друг план. Но историката се развива доста така интересно. Доста динамично, бих казал. И да, надявам се да ви харесва игричката, мен е много кефи. Баланса между готина графика, напрежение, екшън и пъзели и така спокойствие е много добре направено. Но все пак Naughty Dog си Naughty Dog, няма какво да... И тук не мога плуваме. Толкова ли е бързо това, бе? Течението. Явно. Добре, какви схеми трябва да правим тук са? The Naughty Dog си голямо студио. Доказало се, че прави готини работи, така че няма какво да е друго. Само надграждат реално. Въпреки че всеки път Нейтън и компания се забъркват в различни приключения, схеми, важното е, че въпреки че, както ви споменах, третата част не ме изкефи особено, а затова и не правих поредица на нея. Да не кажа, че втора част беше много по-добра от трета. Но каквото било било, сега си цъкаме тука четвъртата част и последна за момента. Просто сега излязоха някакви ремастери на Uncharted игрите, които са реално като... Елена, ще помагаш и малко, ели? Много ти благодаря. Така, понеже тук... Явно от тук ще да е пътя. Аха, тя ще задържи тук. Добре, правиме го. Така както бях тръгнал да казвам, уважаеми зрители, сега излизат някакви такива ремастери на игрите.
Uncharted, които са за PlayStation 5. Но за Uncharted 5 все още нищо не се знае. Ще има ли, няма ли да има. Но сигурно ще е готино, ако има, реално. Ако решат да направят още една част. Но за момента са само тия. Тука. Я тук да бутнаме това. Да може да се качиме по-лесно. Елена, пази се. Айде. Идвай. Продължаваме, уважаеми зрители. За момента разгадахме нещата. Елена, ла тук сега. Okay. Сега какво? Какво правим сега? Томасо! Томасо! Другия пират, капитан. А да, те са май били така най-изявените. Вистия! Мане... лордовете ли бе? Какви лордове бе? Това са си пиратските капитани. Тия двамата са били май най-главните. Аверито. Хенри. И Томасо. А тия са останалите, така ли? Цялата групичка. Скелети. Малко... карибски пирати, вайпс. От всякъде. Само Джак Спароу липса тук. да се появи от някъде. И всичко е точно. Виж как си направили. Тя са си останали тук от стотици години. Така, Томасо и Хенри. Ма ги няма? А къде са? Добре, от всички пирати само тия двамата липсат. They took care of the colonists. But then they each other. And I'm guessing things got pretty messy. So, Avery and Two invite them up here to, what was it? Abandon our animosities. Abandon the animosities. Avery makes a grand toast. For God and liberty! Arg, ahoy, mateys, all that. And they all take a swig. Except these two. And just like that, all the treasure of Libertalia becomes the sole possession of two men. Ти да видиш. These are some of history's greatest pirates. And they all perished. Така. In an instant. At this very table. It's incredible. Тия са едни от най-известните пирати, така и да го разбираме. Всичко е ток. So, since our missing hosts aren't here at Two's Manor,
Добре. Айде. Да продължаваме. Чухме разясненията на Нейтън, схемите, и сега продължаваме. Някъде. Тук. Hey, up here. Slowly. Be careful. Be careful, ти. I'm okay. Нищо де. Предупредихме Елена поне. Да внимава. Така. И тук Елена ни взе обиколката. Преднината. Nate, that shoreline truck is still there. Къде? Yeah, I see it. О, да. Keep your eyes peeled, huh? Нашите неприятели са отново крачка пред нас. Което не е добре. Шум има такъв камион там, те са вече пред нас. Но влизаме. Тая голяма сграда тук. Музей ли е? Какво е това? Не знам. Ама е разрушено всичко. Подовете всичко. Някакви чайки. What, the producer on your TV show? No, my manager from Macho Nacho. You worked at a Macho Nacho? It was a high school job. Did you wear one of those hats? The point is, Добре. My boss was a paranoid psychopath. He was the manager at a Macho Nacho. Just watch it, okay? Слизаме ли? Добре. Мале, вижте каква зала готена. Look. Shoreline barricaded the front door. Имението. And left a bunch of muddy footprints. Разрушеното имение. Let's see where they went. И тук какво? Тук да не пропаднем само някъде. Elena, check it out. Footprints go through this door. Отпечатъци. Отстъпки. Тия нашите маняци тук ли са били? Ей, са влезли тук. Наши противници. Alright, help me push this open. Yeah. Влизаме. Айде, влизаме. Още не са влезли. Добре, уважаеми зрители, почваме екшена. Нова доза екшен срещу тия тука регаци. Мале, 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 мале. Какво е това? Снайперисти, батки. То много брониран, бе. Добре, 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 добре. Какво правим сега? И какво правим? Аз слизай, слизай, слизай. Качвай се. Нейтън. Не, много се забавихме. Добре, почва още една доза екшен, уважаеми зрители. Дайте ви ме. Как ще се справим с тия? Имам снайпера, ама... Ого, то много брониран, бе. Добре. От всякъде. От всякъде не стрелят, бе. Много народ, много нещо, бе. Чакайте да видим.
Крис тук. Да видим с какво разполагаме, къде, какво. Идват, от всякъде идват. Чакайте! Е, тут е. Снайперистите, не. А, ето е аут. Крисе, бе. Криси не е такава. Не си прави експерименти, бе. Така. Не. Трябва да се движиме. Не мога на едно место да стоим, защото... доста по-рисковам. Така. Така. Чакай, чакай. Бронираната батка е най-досаден. Изрод мръсен. Ти какво правиш тука, бе? Какво правиш тука, а? А? Той идва. Той идва. Снайперистите и те са досадници, защото могат да ни очистят с един удар. Не! Той дойде. Той дойде. Добре. Явно, явно това ще е тактика, схема, която трябва да изпълнявам, защото ако стоя на едно место, той е много брониран. Той е... какъв то армор, каква е та чудесия. Така. Така. Ти какво носиш, бе? Какви си тия... картечници, бе? Какви си ти оръжия? Аре, Нейтън, де. Айде не се мутай, де, ма. Малко. А, живни малко, а? Така. Тишина и спокойствие, уважаеми зрители. А то поне... много разиграваме да бягам. Не, вижте, то е метален целият. Изрод! Целият изрод. Добре! Явно няма да е супер лесно. Айде. Вижте колко са деца са целия китайски народ тука. Така, чакайте. Движение на майката, защото... иначе не става. Няма нито една граната, аз ще го правя иначе. Така. Ето ли какво? Да, бе. Да, бе. Няма ми снайпер. Така. Елена, пази се, момиче, защото то... така, чакайте. Бягаме тук. Криви се. Трябва да вземем и други оръжия, защото нямаме нищо. Само един пистолет, който... кажи се. Чакайте, бе, чакайте, аз ще дойда при вас, бе. Ей. Що като се снайпер? Снайперисти! Какво като сте снайперисти, а? Все едно няма ви пръсна. Е, са що? Що правя? Ти какво си мислиш? Айде. Един е аут. От схемите. И да фърляш гранатата, какво? Така. Да, тук. Мога си ги гърми от всяка дължа, излите. Поне то, докато дойде, имам някакъв... идва. Идва изрода мръсен. Чакай, бе, аре до... на долния етаж. Пускай, бе! Така. А, Криси тука. Криси тука. Ей, то е много подвижен, бе. Не, махай се. Махай се, то не мога... то не мога така да го... Криси тука. Така. Да, бе. Той е много... махна се. Млъква е. Така. Така сега ще го разсейвам това. Докато дойде, имам шанс за... Елена, Крис. Още един ли, бе? Или е то същи? Много бързо слезе то. Това е същи. Да, ми идват други. Крис. Не де, а по-живо де. А така.
Маре тук мелето. Има някакъв, който ме стреля с пиратки. Стига, бе! Не. Добре, това е схемата. Това е схемата, мал шанс. Ще ги пръсна. Така. Така. Сега ще ви оправя. Изроди мръсна. Айде, айде. Чистка. Аз все пак ми връща не е най-обичалото най-май. Намерите. Намерите ти казвам. Гледай си работата. Не, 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 не. Фейл. Фейл. А, фейл, тук се набутахме в шамарите. Много идват, бе. Ама аз ги правам. Да. В момента, в който тая батка излъгва, но аз слизам долу. Защото не мога да ме стигне. Не мога да ме разбере къде отивам. Така. Айде. Гледай си работата. Too close, ама не си точен, пич. Така че... Идвам. Дай малко пиратки на мене, бе. Така. О, ето една. То не е убиване. Чакай. Ти какво слизаш там, а? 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 Къде си, бе? Сега ще почна, бе. Изрод мръсен. Брониран. Маха се. А? Знаете тази пират. Маха се. Не мога ме барнеш. Тарикат. Вземи тука. Малко. А, гледай си работата. Така, чакай. Покажи се. Покажи се. Покажи се, бе. Така. Айде. Така. Чакай, къде стреляш? Е, сега ще ви стреля с пиратки. Ви какво си мислите? Айде! Айде! Така. Това ли беше? Окей. Добре. Направихме ги. Взимаме това и... дай. Тука? По-малко патрона. На нас трябва доста. Тук? Това как е? Това е с повече. Нещо тук... добре, дайте. Дайте насам. Дайте отваряме тук схемите. Нещо така... А, е, това е идеалка. Бомбацио. Така набързо тършуваме тук какво останало и какво не. Гранатите винаги са полезни. С една граната, вижте как падна армора на този изрод. И го ликвидирахме. Така, добре. Екстра. Три гранати. Добре.
Добре, дайте сега да отваряме тази врата. Да видим. Какво има тук? Ай! Влизаме, да. Дай! Ай! Какво е това? Писмо. От Авери. Дали? Чети. My loyal subjects, as the sun sets on our glorious paradise, we must endeavor to preserve its riches. The traitorous, too, knows our secrets, so we must act quickly, destroy the dam, cleanse New Devon. Here we go. Uh-huh. And move my treasure through the passage to my ship. Two and Avery turned on each other. Are you really surprised? Hmm? Guess not. Here you go. Ето. Добре. Thanks. Благодаря. Let's go find that passage. Айде. Е, това е много красиво тук. Купола. There's no more footprints. They end here. Okay, so where did they go? Къде са отишли? Да те ще огледаме. What have you got there? It's a copy of the British proclamation to apprehend Avery. Seems like he was proud of being the most wanted man in the world. Добре. Тук нещо насам. Трежер за мен, е. Добре. Тук не може да се движиме. Добре. Връщаме се тогава. Тук друго няма. Sam's lighter. Did he drop it? Това е сам ли е бил? Whatever it is we're looking for has to be somewhere around here. There's got to be another way out of this room. Maybe that passage Avery mentioned in the letter. Where's the switch? Има нещо скрито тук още. This is a switch. В тая. No. Щом това на сам медалюнчето е тука. Значи той е минал. Добре. This could be. Нещо тайно. Не. Here we go. Sonic. Damn it. Тук. Nate. Yeah. Find something? I think so. Hmm? Whoa. Браво, Вели, ти си гений. How did you do that? There's a bloody fingerprint right here where Liberty. А, имало е. Имало е пръстов отпечатъци по това. Добре, добре, добре. По-наблюдателна Елена от нас. Айде отиваме насам. Някакво подземие тук. I think някакво подземие. I think it doesn't matter anymore. Here we go. Някакви кили, някакви тунели, някакви раути. Канализацията, майк. Hit watch your head. Yeah. Oh. Looks like Avery built himself a panic cave. Yeah, where this goes. Crap. Guess we're gonna find out.
Добре, поне знаем, че не мога да се връщаме назад. Чаптър 19. Нов чаптър, уважаеми зрители. Продължаваме тук насам в тия тунели, тия тук подземия, някакви схеми, глупости. Пещери. Следи. Тръгваме по следите. Ай, фенерче. Добре. Пада ни батерията, уважаеми зрители. На най-неподходящия момент. Взрив. Аха, да, това са на нашата... на един хорт. Стига, бе. Нямаме батери. Аха, да. Изгубихме ги, добре. Трап. Мале, вижте какви колове. Това е сериозен капан. Само че тук имаме следите. Мога да разберем откъде са минали, защото ако стъпиме на грешното платно, ще се набучиме на шиш. Да, добре. Следваме тук. Добре. Правилно. Ето тук нагоре. Ай. Е, добре де. Защо не става? Нали сме насам? Тук аз не виждам друго. Елена, къде си мутаеш, бе? Така, дайте се пак да огледаме, но аз мисля, че сме тук. Ама нещо не иска да се качва. Защо, бе, Нейтън? Защо така? Добре, дайте огледаме. Дайте огледаме в този смрак тук какво се случва. Странно. Елена! Нещо да те бутнеме тук нагоре. Ти дам ръка да се качиш или какво? Следите. Спира тук и какво? Айди пак тук. Много тежко. Оу, вече не е тук пътя. И another way трябва да е тук вече. Явното трябва да се тригърнат работите. Пак нищо не става. Е, е! Е, да бе, ама не става. Нещо... Battery is low. Чакай. Какво да... ще палиме... огънче ли, бе? Айде. Запалката. Имаш клечки? Кибрит? Ае? Браво, бе! Къде си? Че не те виждам в този мрак. Къде си, бе? Аз чакам да запалиш клечките ти. Ще запалиш ли се пак? Къде си? А така? Дай светлина малко, дай една факла тук. Много благодаря. Come on, let's find a way forward. Nice romantic lighting, huh?
Е, чак сега. Добре. Явно трябва да станат по-рано някакви работи. За да стигнем до този момент, в който да се качиме. Идвам. Айде. Така. Watch your head. Нали, вижте какви пещери тук. Тунели. Корени. Така. What the hell is this? Някаква катакомби. Крипи от всякъде. Някакви. Wow, Avery's not even pretending to be sane at this point. I don't like this place. Me either. Let's get out of here. Точно като в Tomb Raider. Hey, look. Avery had some gibbets left over. Gibbets. What? Подземията там. Gibbets. Are you sure? Yeah. Well, no one likes to know it all. Gibbets. Wait, is that a mummy? Мумия. Какво? Тапо. You okay? I think so. И сега какво това е? Тия мумите... Trap. Капани. Really той е наслагал навсякъде капани. Барут е наслагал в мумиите. Стига. Това само пиратите могат да направят. Ето. Добре, е сега трябва да се пазим и от мумиите. Стига бе. Защото те се запалват и се взривяват. Чакай. Аре де. Аз запали се. А? Да бе, е, така ще стане. So many parts of this passage have caved in. Сега на къде сме? Е, това съкръще много нещо, много... Пазят го като... Тази елчност е... глупост. Колко трудно се го направи да се достигне до него. Само и само некой да не го добара. Скрито, скрито, скрито на 100 000 дестинации. Пъзели, карти. То не беше... Англия, то не беше Шотландия, не беше Мадагаскар, не беше един остров, са сме на друг остров. 100 000 места, 100 000 пещери, тук муми, не. Махай се, скачи, тук скачам на посоки, уважаеми зрители, защото... Не, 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 махай се, махай се, махай се, защото всичко се завия, та лудница, тоя мрак, нищо се не вижда. Чакайте. Дишаме тука. Индиана Джонс майка. Още има такива. Муми. Взривяващи се муми. Тук ли сме? Не сме тук. От Treasures. Thank you за мене. Кво е това? Некво буклуче. Добре, уважаеми зрители. Мисля, сложа край тука.
че нещо много мрачно. Луд, тук са минали вече. Ще имам от модерните пръчки. Няма огньове и факли. Да сложа край на днешния епизод на Uncharted 4 The Thief Sand, защото сме се забъркали тук в някакви подземия, майка на Авери, подземията. И ще продължиме много скоро. Ще продължиме с подземията. Приключенията на Нейтън и Елена. Не. Тарикатите! Ко ста, маняците! Айде! Чакай. Не ми идвай така смело, бе. Добре, уважаеми зрители. Окей, тук се тригърна екшена, но ще сложи край на този епизод. Да не стане прекалено дълго клипчето. Ако ви е харесал клипът, цъкайте лайк, абонирайте се за моят канал. И се виждаме много скоро. Точно ще се включи от мелето, така че не пропускайте следващото епизодче. Това беше всичко от мен и днешния епизод на Uncharted 4 The Thief Sand. Чао от мен и до нови срещи.